остана. Ставаш тука? Няма да остана. Ставаш тук? Няма да остана. Оставаш? Не. Да. Не. Да. Мивайки в устата, да. А не. Ето. Няма да оставаш. Оставаш. Няма да остана. Майната ти. О, майната ли? Нашата да. Майка. Нашата майка. Да, да не я познавам даже. И аз не я познавам. Твоята майка. Ей, твоя. Абе.